Здравейте, драги зрители на телевизия СКАТ. Вие сте с втората част на предаването Чий живот. Днес разглеждаме темата за сексуалната зависимост и на гости при мен е Мартина Палева, която е терапевт и консултант по личностно развитие. В първата част на предаването завършихме всъщност с това как влияе сексуалната зависимост на партньорските отношения на един зависим. И тук ми се иска да разгледаме малко какво пък е въздействието и какви са последиците за един сексуално зависим и в останалите сфери от живота. Не само в партньорските отношения. Да, нека да поговорим и за тази тема. Специално в работен план, в социален план, тя може да бъде пагубна. Защото човек много иска да работи, иска да се реализира финансово, мотивиране. Обаче, в един момент, той се оказва в една работна сфера, в която той не може да се концентрира върху работата, върху дейността си. Той има компетенцията, интелигентен е, знае какво трябва да се прави, работа има ясни параметри, но поради неговата зависимост, той не може да се концентрира този човек. И зависимостта му излиза на преден план. Мога да дам много примери, които наистина са тежки и изобщо не са за подигравка. Да речем, човек, който е сексуално зависим, има потребност да се облекчава по време на работа. И това е, и да речем, неговият работодател разбира това нещо и го уволнява. Да. Без да мисли, че този човек има някакъв проблем, разбира се, работодателят не е длъжен, от друга страна, това са неща, които трябва, разбира се, предварително да се видят, предварително да бъдат анализирани. И такъв човек бива заклеймяван като перверзник, като развратник, но не като сексуално зависим. Както при алкохолната зависимост, такъв човек е заклеймен като просто един алкохолик. Да. Всъщност, самият човек може да бъде много добър специалист в неговата област, да бъде много Точно добър така. Служител, дълги години да е бил така доста на високо ниво в службата, да е показал много данни, много качества. И в един момент той просто бива обявяван за алкохолик. Така е. Или както при наркотичната зависимост, нали? Те така казват, той е просто един наркоман и не му се дава шанс. Да. Но също тук е важно да кажем, че има въздействие от сексуалната зависимост в различните сфери на живота. И в работен план, и в социален план. Защото в един момент, може би, както при алкохолна зависимост, в един даден момент купоните с приятели са забавни и когато при един от компанията се развива зависимостта малко по-бързо, и той започва да се излага, започва да, нали, вследствие на ефекта от алкохола, започва да става друг човек. И компанията, приятелите, обществото лека по лека започва да се отдръпват от него. Дали е така и при сексуалната зависимост? Малко приятелите ти да започват. То е малко по-различно, защото те не започват да се отдръпват така директно, казвайки ти защо. Ами, примерно, стават проблем с това, че нали, примерно двама мъже, единия, който е свалял, да речем, братовчетката на другия, на неговия приятел, да. И той започва да се сърди. Но това всъщност е защото самия зависим не може да се овладее, не може да той не се осъзнава. Точно така. В приятелските отношения много добър пример. В един момент ти виждаш, че твой приятел, който до сега сте обсъждали, или приятелка, нека дадем пак пример с жена, да. Защото много така, не само мъжете да ги заклеймяваме. Да речем, с твоята приятелка до сега сте обсъждали сфери от живота, образование, литература, козметика, пътувания. Работа. И в един момент работа, отношения, родители, деца. В един момент ти виждаш, че твоята приятелка е единственото нещо, за което вие общувате, не просто темата секс мъже, която ние всички жени обичаме да общуваме. Виждате, че тя е станала във вашите очи като фикс.
идея за вашата приятелка. Концентрация. Има концентрация, концентрация точно. И в момента, в който вие се опитвате да подхванете някакъв друг тип тема, отново темата се извърта и фокуса към сексуалното, личното сексуално задоволяване. И вашата приятелка вижда как непрекъснато ви каза, с този бях, с онзи бях, това правих. Сексуалната зависимост, мога да кажа, че е много пагубна и за двата пола, но много пагубна може да бъде за жената. Защото жената всъщност е тази, която вследствие на безразборни връзки, тази, която може да забремене и да носи един плод, който ще бъде емоционално вреден след време. Да. Много е страшно едно дете да не знае кой е баща му и самата майка наистина да не знае. Такава трава на отхвърляне се образува, че много трудно, много трудно би могло да се терапевтира след това. Понеже казахте така, да не заклеймяваме мъжете като повече потърпевши от тази зависимост, всъщност има ли отговор на този въпрос? Мъжете или жените са по-склонни да развият сексуална зависимост? В моята практика мога да кажа, че ако преди жените мъжете са били тези, които са били по-склонни да развиват този тип зависимост, с днешната еманципирана жена нещата започват на везната да се балансират. Разбира се, в негативен смисъл, че трябва да нещо да бъде балансирано в случай зависимост, но и при жените, и при мъжете, спрямо моят личен поглед, нещата са почти по-равно. Тоест, вече и може би до някъде и живота, който живеем, да. И този така нашумял феминизъм напоследък, до някъде докарва нещата до там, че да се изравняват процентите в... Точно така, защото сексуалната енергия се свързва с мъжкото начало, а когато жените вече започнаха много да развиват своето мъжко начало, нормално и тази сексуална зависимост да се проявява при тях. Дори чисто хормонално самите жени започват да отделят големи количества естроген и тестостерон и тогава дори за лечението на сексуалната зависимост се използва и медикаментозна терапия. Да, и тук е хубаво да кажем, че освен, че темата е наистина доста сериозна, на тези хора никак не им е лесно. Тези хора минават през много трудности, много изпитания, за да се опитват да водят един нормален начин на живот. И тук, понеже на няколко пъти споменахте, нали, подиграването, надсмиването, пресмиването, нали, на такива случаи, и всъщност се замислям как доста малко хора приемат един такъв проблем на сериозно. Нали, всъщност отстрани, ако ти го нямаш този проблем, отстрани изглежда малко като не можеш ли толкова да се спреш, не можеш ли да се овладееш. Да. Като това е като се едно на един алкохолно зависимо, кажеш, не можеш ли да изпиеш само 50 грама и да станеш и да си тръгнеш. Точно така. Не може. Не може, да. Давам пример, да речем, с професорът, който развива сексуална зависимост след някаква загуба. Нещо се случва, чрезвичайно събитие в неговия живот. Професор, да, или доцент, който има реноме, който е светил в своята област. При един флирт, една забежка с студентка, ученичка или писане, защото общуването в интернет, изпращане на снимки, на сексуално съдържание също се води сексуална зависимост, когато ти имаш потребност това да го правиш непрекъснато. Тоест, това киберсексуалният тормоз обикновено от сексуално зависими хора, не просто от хора, които са решили да го правят за забавление. Това не е забавление. Което си е вече и подсъдимо. Абсолютно е подсъдимо и затова казвам, че един ето такъв професор, връщам се към примера, може да срине всичко, което е градял години наред. Той го осъзнава, но зависимостта е по-силна от него. Което наистина е доста... Как да кажа? Точната дума не е жалко, но е... Лошо е, че човек не може наистина да продължи живота си пълноценно, да продължава да проявява така най-доброто от себе си и да се развива. Защото наистина в един момент всичко, което си постигнал до тук в живота с много труд и усилия, нали, да отиде на вятъра, наистина е много трудно. И реално тук е хубаво да се замислим, че ако човек може
всъщност да се изконтролира, надали го, би го поставил всичко, което е постигнал в живота си, само заради един флирт, да речем. Така е, и не трябва ние не трябва да осъждаме, трябва да разберем зависимостите, че те наистина са психологически проблем. Той не оправдава зависимите хора, но ние като общество трябва да осъзнаем, че това всъщност е следствие на дадени събития. Зависимостите не се проявяват просто и така. В тази връзка, понеже ние много предавания сме посветили на различните зависимости, хазартна, алкохолна, наркотична, говорили сме за тях, за механизмите, за симптомите. Каква е връзката тук между сексуалната зависимост и останалите зависимости? Нека разгледаме, тъй като вашия опит е, нали, така, в една сфера, моя професионален опит е, нали, конкретно в тази насока. Нека разгледаме с вас кое е общото и кое е различното между сексуалната зависимост и останалите зависимости. Общото е, че зависимостите, алкохолните, наркотичните, хазартните, сексуалната зависимост, емоционалната зависимост и така нататък, всяка друга зависимост, всяка една от тях води до дадена разруха в социален, личен, интимен план, в бито, в финансов, да. Абсолютно да, деструкция. Просто по различен начин. По различен начин се изразява. Но крайният резултат... Но крайният резултат е... Общо взето един и същ. Един и същ. И забелязвам как едната зависимост, ако бъде излекувана, то тогава следва друга. Не, често, става една въртележка. Много често сме говорили в нашето предаване за прехвърлянето на зависимостите, именно защото зависимата част, дори след преминало лечение, зависимата част в един момент... без значение колко време поддържа ремисия зависимия, зависимата част в един момент започва да взима превес на мисленето, над съзнанието и тогава всъщност се стига или се връща към старата употреба, към стария начин на живот, или всъщност се прехвърля зависимостта по една или по друга причина. Аз тук бих добавила, че намирам и нещо друго общо. Това е някои от симптомите, тъй като ние, когато диагностицираме пациент, и все пак не можем да знаем дали говорим за зависимост. Нали, ако ми представите случай от две изречения, няма как да кажа да, този човек е зависим от алкохол или не, не е категорично. Самата диагноза се поставя след обстоен преглед на това колко и какви от симптомите проявява пациента. Тук от вашите разкази открих доста общо в проявата на симптомите при сексуалната зависимост и при останалите зависимости. Една от които е един от основните симптоми всъщност е загубата на контрол, това, че човек не може да се изконтролира, кога, къде, какво да направи и как да се спре. Абсолютно същото е при алкохола, същото е при наркотиците, същото е при хазарта. Другото, което е концентрацията на живот, както ние го казваме, концентрацията на живот около употребата или залагането. В случая концентрация на живота около интимните контакти. И все пак, наистина, тук мога доста дълго да продължа с това, нали, че доста общо има между сексуалната зависимост и останалите зависимости. Mm-hmm. Кое е различното? Какво ги различава според вас? Ами, изходът е един. Лечението. Може би лечението е различно. Да, лечението е различно спрямо различните зависимости. Това, което е различно, е, че дадохме и преди пример. Ако ти си сексуално зависим, няма как да направиш, ако това е единствената ти зависимост, по-трудно би могъл да направиш катастрофа, по-трудно би могъл, ако, да речем си, под въздействие на алкохол, ти си неадекватен, да се спънеш някъде, да се пребиеш, да се нараниш. Да. Когато си сексуално зависим, да, той е в твоите мисли, ти можеш да повлияеш на другите, влияеш и на себе си. Да речем, че със сексуалната зависимост някакси, в никакъв случай не е по-леко саморазрушението, просто физически
може би е по-различно. Тоест алкохолът много по-бързо ще увреди вътрешните ти органи, отколкото сексуалната зависимост. Което също аз бих добавила, това щях да кажа, нали, че може би тук, ако говорим за абстиненциите от веществата, точно така, нали, това имам предвид. При дрогата и при алкохола, нали, при сексуалната зависимост такава чисто физическа абстиненция няма. Няма, въпреки, че може да се изрази някакъв вид абстинентно състояние, което да е на психическа основа. Точно, могат да се панически състояния, тревожност, да, паника, так и да, абсолютно е. Човек може да стане доста раздразнителен. Раздразнителен, агресивен, да. Дори и агресивен, което някой път даже може да бъде и опасно. И все пак ми се иска така към края на предаването да завършим с нещо малко по-позитивно, да. И какво е решението на това, на този проблем, който говорим в цялото предаване? Има ли лечение? Дайте малко примери от вашата практика. Има, разбира се, лечение. Най-важното нещо е, първото нещо и ключово е човекът да осъзнае, че е зависим. Да го признае пред себе си. Не пред някой друг, не пред терапевта. Терапевта вече е второто звено. Първото ключово нещо е осъзнай го пред себе си. Кажи, погледни се в огледалото. Аз съм зависим, аз имам проблем. Аз използвам така наречената когнитивно-поведенческа терапия с клиентите, с които работя, за да лекуваме тяхната сексуална зависимост. И те самите разбират какво е решението. Аз посочвам пътя, но те трябва да го извървят. Другото нещо, което, както казваме, да завършим позитивно, много бих била щастлива, ако нашето общество е по-широко скорено и в училищата се изучават зависимостите по-интензивно. Mm-hmm. Забелязвам как идват вещи лица, първия, втория срок, казват нещо за алкохолни и хазартни зависимости, прави се една презентация или за сексуалните и до там. На подрастващото поколение това нещо не стига до тяхното съзнание. Даже по-скоро го гледат като някаква забавна някаква част забавна от програмата част, ха-ха, в деня. Тук е много смешно, точно така. А това е, за мен това трябва да бъде предмет, който трябва да се изучава в училище. Сексуалната култура, зависимостите. То всъщност децата не са виновни, че го възприемат така, защото в техните очи наистина това е нещо смешно. Точно така. По-скоро отговорността е в хората, които го представят това нещо, и наистина това може да се представи като материал, който е наравно значим с останалото, което се изучава в училище. Аз също съм на мнение, че относно сексуалната култура и относно зависимостите трябва да се говори, трябва дори и да се учи в училище, защото доста хора след завършване на училище се сблъскват вече пряко с живота и тогава започват истинските проблеми. И ако ти излезнеш в живота неподготвен за основните неща от живота, нормално е да се стигне един момент, в който най-вероятно ще се прояви слава на Бога. В повечето случаи има близки, които да ти дадат индикация, че нещо се случва, че нещо не е наред с теб. Но има хора, които си нямат никой. И там нещата са много по-сложни. Точно така, да. Тъжно, когато и близките виждат, че техният партньор, родител, дете и така нататък има проблем. Те го знаят, обаче не искат да го приемат. И или не могат да съдействат. Да. Ами тук можем да посъветваме, когато се чувствате безпомощни, когато не знаете всъщност кой е верният ход, потърсете специалист. Не е срамно, не е страшно да потърсиш помощ, дори анонимна консултация да направиш, абсолютно нищо не губиш. Въпросът е вече да има някакъв външен фактор, който като авторитет да се появи и да ти обясни малко по-обстойно как се дадат нещата. Добре. И все пак, колко често във вашата практика се срещат такива случаи и каква е успеваемостта на терапията? Ами, терапията няма как да се осъществи само с една сесия. Това е една ежедневна борба със себе си. Това е като едно хронично заболяване, което трябва да бъде контролирано, което трябва да се терапевтира. И успеваемостта е голяма, стига човекът да използва междуто тази сексуална зависимост. Често тези хора имат и доста голяма сексуална енергия, която, както преди малко казах, е пряко свързана и с нашата човешка воля. И ако тя се канализира в правилната посока, успеваемостта е висока.
И както доста пъти казваме, терапията е един процес. Не стават нещата с магическа пръчка или нямаме магическо хапче, което да даде решение на всички проблеми. Това е един процес. Просто трябва пациента да се довери на процеса и да изчака необходимото време, защото при всеки нещата се развиват индивидуално. Няма как да кажем срок, няма как да дадем... При едни може да се случи за месец, два, три, при други година, две, три. Всеки е различно. Много ви благодаря за участието. Благодаря ви за интересната тема, която разгледахме и силно се надявам с вас да направим още едно предаване, в което можем и малко по-задълбочено да разгледаме настоящата тема и съм сигурна, че може да измислим и доста по-интересни теми с вас. Ще се надявам пак да ми гостувате. Благодаря много за поканата отново. И аз благодаря. А с вас, драги зрители, ще се видим следващия петък. До скоро от мен.